И здравейте, приятели! Добре дошли в новото видео. Аз съм Павлогър и днес заедно с вас ще посрещнем рождения ден на моето куче Марки. Така че ще започнем с нещата, които аз му купих за неговия рожден ден, така че гледайте. И така започваме с първото нещо, което му взех. Това са едни от, ето тук да се приближа, едни от най-хубавите лакомства. Това са на медицинската марка Brite. Те са за дентална хигиена, както може да видите. Има розмарин и телешко, някакво магнешко месо, не знам. Така изглежда. Значи тук отзад, ето тук, си има препоръчителна порция. Значи той е по-малко от 10 кг, по-малко от 10 на ден трябва да му се дава, то се пише. Във формата на зъбчета са. Така, да гледам, това е. Сега вземи второто нещо, тук го оставям. Ето този снакс. Така, пак е на Brite с insects, т.е. с насекоми. Доста е хубав под формата на кокошчета. Отново трябва да му се дават по-малко 10 на ден. С кокосе, малко е отворено, защото стана един гаф, така да кажем. Добре, оставяме го тук. И последното нещо, което за сега съм взела, защото днес сме 11, а то рождения ден му е на 16. Ще получим подаръци, ще разгледам подаръците от Арчи за Марки. Ето тази топчица на много известната марка. Да, даже си има и книжка с опътване. Доста е хубава, хубав материал. Даже вътре, ето тук си има и отвор за лакомства. Така, доста вас се пита какъв ни е плана за 16. Аз на 15 предварително аз ще ви заснема как правя кучешки кексчета, така че записваме като първо на 15. И бисквитки ще видите как изглеждат. След това на 16 в 4 часа има час за груминг. Там ще му изчистят зъбите, ако мога ще снимам. Преди това може би ще му подарят подарък на Арчи, от Арчи за Марки. Но може да видим може да е след това. Друго нещо, след груминга той ще има фотосесия, която ще я снимаме, ще видите и вие снимки тук. И на 17 вече ще раздадем тортата на кучета, на котки. Ще видите целият този процес и затова видеото ще бъде качено в понеделник на 18. А пък вие може да очаквате на 19 гейминг видео отново. Ако до тогава е излезнал един скин на Спайк, може да го гледаме заедно. И тогава ще се върна, когато купувам евентуално съставките от един биомагазин, тук наблизо. И здравейте, приятели! Добре дошли във видеото. Ето го и Марки. И днес продължаваме. Днес на 16, честит рожден ден на Марки. Тук съм приготвил продуктите, с които ще правим торта, кекчета, така че нека да започваме. Така, хора, започваме. Вече може да се изправя. Първо сега ще покажа продуктите. Тиквено брашно, 2 броя. Те са по 400, не, по 180 грама. Ние двете ще ги използваме, колкото стане смес. Сега мисля да направя ето в това, като имам и ето такива формички, ето ги, на Скубиду. Ще направя или 6 или 8, ще видя колко кекчета за кучета, пък другите ще ги направя и за хора да стават. Какво е различното между хора и за кучета? Различното е, че в това за хора има повече мед, а пък в кучета има малко мед, иначе всичко друго е едно и също. Друго, имаме кокосово масло, добре познатото ни кокосово масло. Имаме оризово мляко с кокос. Така, малко се закрием главата. Едно яйчице. И мед, домашен мед. И другите съставки не са съставки. Лъжици, купи и други принадлежащи за готвене. Така че започваме с смесването на сухите съставки. Така, хора, започваме първо като отваряме брашното. Ето го, това е такова малко пакетче. И го изсипваме. Първо да изсипим едното според мен. Я да видим на какво мирише.
Мирише на тиквени семки. Така, коша. Ето го. Така. След това трябва да сложим в една друга купа, в тази, малко кокосово масло. Слагаме малко, но то става много кучета. Да кажем толкова и още малко. Лъжица и половина, защото то не е толкова вредно, пък то ще се разпредели между много кучета, даже това ще и за хора. Така че не е много. Слагаме стабилно да си има. Пък и той меч, сложим. В някой наред сложихме кокосовото масло. Сега слагаме мед. Малко така. Половина лъжица мед. Не много. Все пак това е само за кучетата сместа. А пък за другата просто ще добавим повече мед. Се обади. Вижте го къде е легнал. Ето го там. Царя господаря. Махаме лъжицата да не гръмне микроволновата. И оставяме настрани. И сега пускаме микроволновата. Сега бъркаме, докато пак не стане докато всичкото не се разтвори. И го оставяме малко настрани. Защото преди това ще сложим млякото, после яйцето. Докато това малко не се сгъсти, че е супер рядко. Оставяме го настрани. Сега отново взимаме тази купичка. Значи бъркаме, докато сипваме, малко раздръскваме. И бъркаме, докато сипваме. Сега да видим първо толкова. То не трябва да става, трябва да стане рядко. Обилно. Не трябва да става тесто. Трябва да стане направо всичкото. Даже има и още една кофичка. Трябва да стане рядичко. Ще ви го спестя. След много мъчения тестото стана малко гъстичко, но ще го направим. Трябва много хубаво да се бърка. Смесихме всичко, сложихме едно яйце. Сега ще сложим малко сода. Малко содичка. Да може да се повдигне. И според мен цвета не е достатъчно зелен. Той изобщо не е зелен на камерата. Затова това го оставяме настрани. И идва ред на зелената съставка. Сега предварително сме попарили спанак. Ето го, бейби спанак. Сега ще го прецедим малко на върху мивката. Само да завършим тук преди работа. Така. И продължаваме нататък. Всичко го мелим в блендера, който е ето тук. Отваряме и с помощта на лъжичка слагаме спанак. Не много, не малко. Толкова. Още малко. И малко от самата водичка на спанака. Ще сипем мъничко, за да може все пак да се разбие. Предварително е попарен, защото спанака се попарва. Той не се вари, освен ако не е за баница. Останалото количество спанак ще го ползваме за други цели. Завъртваме и почваме да го миксираме. Ето го.
Зелено е. Сега взимаме отново нашата купичка и го изсипваме вътре. Даже още малко водичка от спанак ще сипя. Не може да е по-рядичко. Да. Така изсипах я. И сега просто ето така ще разбъркаме. И пак сипваме. И мисля, че вече ще стане. Ето това е естествено цветител. Наближава и Великден. Даже малко сега стана рядичко. Ще сложим още малко брашно. Ето, чакайте сега да ви покажа как стана. Така, видяхте как стана. Сега ще добавим още малко брашно, понеже стана малко гъсто. Което според мен по-добре да е гъсто, отколкото по-добре да е рядко, защото винаги може да направи гъсто. Пак с ножица отваряме това и сипваме малко. Докато не се сгъсти, но да не стане чак тесто, смес. Трябва ни смес. Така, хора, готови сме с това. Сега взимам една кърпа и го оставям за 3 минути, 4-5, да си отдъхне. Преди да го сложим да се пече, малко само да си отдъхне, докато ние не направим тестото, което вече малко трябва да повтаса. Ето котенцето ми. Искай той да папка. Сега, за тестото на бисквитите ще вземем по-малка купичка. Ето тази купичка. Не, тази е малка. По-голяма купа. Разлехме си нашата купичка с капак, за да може да таска малко. Сега изсипваме пак цялото брашно. Няма стане така. И взимаме мляко. Отново сипваме, докато не стане този път тесто. Хора, отново добавяме малко сода. Даже така. Мъничко, не много. И разбъркваме сухите съставки. Аз може и така. Защото те са сухи. Добавяме яйце. Обаче преди това пак ще смелим спанак. Къде го оставя? Защото пак да стане зелен. Пък и да не ни оставя спанак. Отново правим същата процедура. Сега, след като вече отново стана така, слагаме си едно яйчице. Така. Без черупките. Ставяме го тук в коша и разбъркваме. Така. Така. Добавяме малко мляко и ще се върна, когато е готова цялата смес. Приготвихме формичките и сега слагаме нашата смес на дъното, не по много. И така една лъжица и половина, защото то ще се надуе. Сега ще направим и крема за самите бисквитки, където отгоре ще са слепени самите бисквитки и самите кекчета ще са слепени отгоре с едно оранжево лепило.
Така че гледайте. Така, хора, сега в малка купичка, ето такава оранжевка, ще сложим няколко моркова, които са предварително сварени, да станат мекички, но преди това аз съвсем изключих Слагаме ги в ето това отново. Пак скимти котката. Иска да яде, аз какво ви казвам. Те са сварени морковите. Слагаме първо ето толкова. И сега ги блендираме. Затваряме капака и ги блендираме. Така готов е. Трябва да стане малко гъстичък. И го изсипваме вътре. Това е достатъчно гъст. Отгоре просто да го сложим, но ще сложим и малко. Сега една секунда, че сипвам. Така. Пак си мутиш. Така де ще сложим и отгоре малко кисело млекце. Много малко. Само за текстура. Изваждаме киселото мляко. И слагаме много малко. Сега, хора, сложих го да се пека, спече и ще ви се включа, когато е готово.